Голямата фирма за авточасти Мегапарт се разследвана за укриване на данъци за 2 милиона лева. Схемата се случвала през сайта на дружеството megaparts.bg. Реални фирми изкупуват автомобили, които разглобяват на части. След това ги продават чрез сайта си от фиктивни фирми, които неофициално са управлявани от собствениците на Мегапартс. По документи, дружествата, които продават части, са държани от роми. Въпросните фирми не отчитат приходи от осъществени продажби и не заплащат данъци. По информация на Traffic News BG, оборотът на автосервиза, за който не е заплащано ДДС, е на стойност около 2 милиона лева. В днешната акция отдел Икономическа полиция към Главна дирекция Национална полиция и служители на Национална агенция по приходите провериха трите склада на Мегапартс в София.